Продължаваме директно с актуалната ни рубрика, посветена на новините от сектора на високите технологии. На линията ни е Бойчо Попов, главен редактор на сайта InvestorBG. Здравей, Бойо! Здравей, Христо! Компанията Apple повиши своя шеф по хардуера Дан Ричил до нова позиция. Каква е тя? Да, точно така. Става дума за ръководителя на хардуерното направление Дан Ричил, който е повишен до нова позиция, цитирам, фокусирана върху нов проект. Той ще докладва директно на главния изпълнителен директор Тим Кук. По-рано Ричил беше старши вице-президент на компанията за хардуерното инженерство, фокусирайки се върху физическите аспекти и електрониката на продуктите на Apple, включително и на iPhone, един от най-известните продукти на компанията. Той е в изпълнителния, в менеджерския екип на Apple, който докладва на Кук още от 2012 година насам. Apple, разбира се, не споменава по какъв проект ще работи Ричил в съобщението си. Компанията рядко обсъжда своите бъдещи продукти, но през последните години технологичният гигант работи върху редица интригуващи неща, като например електрически автомобили, които могат да бъдат и до някъде автономни, също така и върху устройства за виртуална и добавена реалност. Естествено, на негово място е назначен нов човек. Джон Тернос ще поеме поста на Ричо. Той преди това е бил вице-президент на Apple и в последните години отговорностите му растат непрекъснато. Например, през миналата година беше ключовият представител на компанията, който се появи по време на, макар и онлайн, събитието за пускането на нейните собствени процесори M1 за лаптопите и Mac Mini. Ричо всъщност е вторият бивш менеджер, който напуска ръководния екип на Apple през последната година, като същевременно остава в компанията на друга позиция. Другият такъв менеджер беше Фил Шилер, който беше вице-президентът по маркетинг, бивш старши вице-президент на Apple. Той бе назначен за така наречения Apple Fellow. Това означава, че вече изпълнява функцията на високо квалифициран съветник след 33 години прекарани в компанията. Той продължава да работи и по App Store, събитията в Apple и отговаря директно пред Тим Кук. По този начин главният оперативен директор Джеф Уилямс остава единственият менеджер в рамките на борда на директорите, който е бил на тази позиция и по времето на бившия главен изпълнителен директор и съосновател на компанията, покойният Стив Джобс. Всеки член на борда на директорите по времето на Кук е бил повишаван или е бил наеман от друга компания за влизане в менеджерския екип, откакто Кук беше назначен за главен изпълнителен директор на компанията през 2011 година. Бойо, компанията Google е притискана да изхвърли приложението Telegram, както направи с социалната мрежа Parler. Разкажи ни подробностите. Да, точно така. Оказва се, че бивш посланик на Съединените щати иска Google да направи с Telegram това, което тя направи с Parler. Става дума за Марк Гинзберг, който в вчерашния ден очевидно е дал подразделението на холдинга Alphabet на съд, като е поискал от съда в Калифорния да настоява, да изисква приложението Telegram да бъде премахнато от Google Play Store, защото то улеснявало насилието, екстремизма и антисемитизма. Като казвам антисемитизъм, важно е да отбележим, че всъщност самият този човек Гинзбърг е евреен и е отгледан в Израел. Той твърди, че е бил обект на два опита за покушения заради религиозните си убеждения, а неговата организация Coalition for a Safe Web, която също е посочена като ищец по делото, твърди, че принуждава платформите на социалните медии да прекратят толерантността си към антисемитизма и даването на възможности на екстремистските групи да изразяват себе си. Особено след убийството на Джордж Флойд, но също така и около встъпването в длъжност на Джо Байден като президент, Telegram започна да се използва много усилено като платформа за
заплашвания, насърчаване и координиране на расистското насилие, твърди Гинзбърг, който беше посланник в Марокко, на Съединените щати в Марокко по време на мандата на Бил Клинтон. Гинзбърг посочва, че след штурма на 6 януаря над Капитолия, Google е спряла Parler от магазините си, но не е направила нищо по отношение на Telegram, въпреки че в Telegram се появяват абсолютно същите призиви, каквито видяхме в Parler. Оказва се, че в Telegram имало и канал, който е посветен на така наречените бежанци от Parler. Някои потребители на тази социална мрежа призовават последователите да се отказват от плановете за втори протест в Вашингтон в подкрепа на Тръмп за сметка на изненадващи атаки в цялата страна. Поне това разкриват документите. Също така Telegram се обвинява, че служи и като платформа за продажба на незаконни и контролирани вещества като наркотици, различен вид наркотици. И на финала, Бойо, компанията WeTransfer се запътва към борсата. Кога не очакваме? Точно така, WeTransfer познаваме я, може би почти всички, заради услугата си, безплатния трансфер на големи количества данни, като например видеоклипове и снимки през интернет. Компанията генерира по-голямата част от своите приходи от реклама, докато се качват и изтеглят файловете. Тя предлага, разбира се, и платени услуги, като такива за създаване на презентации или пък организиране на различни проекти. Оказва се, че сега WeTransfer обмисля да осъществи първично публично предлагане, което може да се случи през май, през април или най-късно през май. Компанията е наела и американските банки Morgan Stanley и Bank of America Merrill Lynch, за да организират дебюта и на борсата. Важно е да уточним, че тя иска да дебютира на Амстердамската фондова борса. Това не е изненадващо, все пак става дума за базирана именно в Амстердам компания. През последните години приходите на WeTransfer растат доста силно. Само за 2 години, между 2017 и 2019, те са се удвоили повече, т.е. увеличили са се повече от 2 пъти, до 44 милиона евро, а по-настоящем над 1,5 милиарда файла се споделят чрез WeTransfer всеки месец. Най-големите акционери пък са няколко фонда. Highland Capital Partner с над 57%, Stack с 19% и HPE Growth с 13,5% от книжата, от акциите в WeTransfer. Благодаря ти много за тази информация, Бойо, главният редактор на InvestorBG, Бойчо Попов, с актуалните новини от света на високите технологии.